Аз, например, може да не съм прав, но кюфтетата без лук не ги одобрявам. Четахте ли статията за лука? И при нас възникна въпросът. Защо има неудачи с червения пипер? Аз им отговорих. Защото няма кой да копае зеления. Правилно. А си е така. Аз, например, може да не съм прав, но тази мазилка не я одобрявам. Здраве! Според мен е добра. Как се е белнала като чайка? Не я одобрявам, защото е пръскана с варно мляко. Ще минат 5-10 години и ще се напука. Ти моята виждал ли си отблизо? Не съм я виждал. Отбий си някой ден на чашка да видиш как изглежда. Сърди. Казва се теринована. Как? Теринована! С люда извътре, като люспите на шаран. И на слънце влещи. А, не знае.